Не, той е слабо. Не, един и другия. Ей там с електрикавото зелено. Той е по-дълго. И не ги долу, по-дълите му е най-слабо. Майко, дай! Хубаво, Павле, гледай ти мача, защо ще ме сгонят там? Само някой да говори, го гоня. Хилят ме се и си разказват вицове. Добри 10 за това говорихме. И нос, свикнали и нос. Валери, там бе, Влади би, Валери, стой си вляво. Дай ти си, Влади, ти си. Наско, отстъпи. Там отстъпи, Наско, отстъпи малко, отстъпи. Отстъпи още, Ники вляво от теб. Внимай там. Дай, Боби. Дай там, към топите лекшко. Пак сега, пак си. Девет имаш. Ай, би го до нас, наве. Боби, внимай, Боби. По-бързо е! Боби! Бождане, по-бързо! Случайно става това. Ти си Боби. Диагонал. Диана. По-силно обаче. Тичай, Наско. Свърши. Това да ревиш, почакай се вътре. По-напред. Давай, играй. Браво. Тичай напред. Валери, готов. Валери! Тук стой. Айде си. По-близо стой. Би го, бе. Боби, няма да спане. По-близо. Ой, го скъсяваш. Аре, Валери, ти си. Ами това трябва да вземеш, бе. Валери, влизай. Кевин, човека, Кевин! По-бързо! Отстъпи! Наско, отстъпи! Там си добре! Боби, айде, Боби! Добре! Идва, Влади! Се вкара от това. Как ще вкара? Няма да се вкара. Няма да се вкара. Добре! Наско играй, Наско!
така бе, Боби. Има за да бъде само Да ги идем. Его. Ай, Боби. Ай, дай напред. Боби си близо тука. Няма как да минеш тука. Той е по-напред да ги влечеш, по-напред. Тук нашата третина много работа няма. Гледай, Влади. Влади. Ти си. Борислав, по-бързо, ей! Какво сме за раздади? Сега ще мислим, че първа. Няма нужда тази автопола. Ей, имат! Толкова да рисуваме тази топка, че не знам. Браво, Боби! Али, Валери, стоп, Валери! Дай се пиета, не искам тия. Добре, тая. Валери, отзад, зад теб. Окей, по-здраво се влиза там, бе! Спокойно, Деви. Наско имаш, Наско. Али, би го! Добре. Да я върнем, най-добре. Стой, Валери, ляво! Абе, ляво стой, бе! Валери! Стой си вляво! По-добре да не е чиста, така може да бъде яко. По-добре да е чиста, защото тя се вижда как се отидеш. Айде отивай там, щом се върна. На пръсти там, Боби, готови. Тука, Боби! Внимавай! И двамата наблюдай. Малко. Сам Федор Ковски, виж, минало. Я ли го? И много плокото има. Ма минало ли или само за този матч? Това не. И ти нали уж съм мразят, бе? Мразят, има той цитирува. Много плокото ви казва защитника, аз не мога да той играеш. Сега се не вижда. Еднокрил все пак Ботев, аз кое е това? Да нямаме като нещо вика Ботев. Дай! Оле, идва! Идва, ясно! Близо! Внимай, Никола! Браво!
Абе, не пипа, тя ще излезе, бе, Валерия. Абе, нямаше много ти играва неправилно, бе. Ма това в центъра, бе. В центъра, кой ще просто няма? Правда, клем са, че никой го е заболява. Заднимай! Маско, човек покрие на пръсти. Не, топката гледай. Абе, Валерия! Ще дойда там начин и знам какво ще направя. Ще видиш, дай, Влади. Браво, Влади! Айде, бе, Девид! Девид готов. Девид! Боби! Спокойно. Влез средата на скоро. Айде готово. Тук по-близо. Боби! А, така. Се приближаваме. Когато ти близо топите, трябва да ти си близо. Айде, тази топка как минава, бе? Боби! Гледа отзад, Боби! Здаре! Топка ори 50 метра, излез изби! На 1 метър си от него трябва да изкочи. На средата стой, Маско! Абе, средата, бе, къде отиват всички, бе? Валерия! Остави на вратаря, бе, тази лека топка, бе, Никола! Остана си на вратаря, тя е лека елементарна топка, бе. Ама паникьори, значи. И не сте като хората ми се остави на вратаря, тя е лека. Златина, Валерия, защитата няма никакъв, там си прави това атаки. Ние ще дадем всичко от себе си. Йой! Дай мина. Ари! Край до край. Де бъде Девид? Давай, Девид! Браво, Девид! Браво, Девид! Влади, сега трябва да покриеш защитника. Влади, късвай вече. Късвай там и да сега да го покриеш няма. Кевин там дръж. Ляво, Кевин. Никола, бягай. Или болко там. Играй, Никола. Пердирай. Бързо. Тука, Валерия! Бързо! После се разходи. Ай, Никола, готови. Помни вратата, Никола. Оттам да готови. Айде! Айде, Боби!
Там, айде бе! Да, Деви. Горе диги топката. Добре, това е поил до земята. Седай, Наско! Карай тук отдолу, това трябва да бъде над хората. Два-три пъти ериташ така, беда няма. Лоши горе, футболи се пресича. Стой, Ники! Той ще дойде. Валери! Ляво там. Боби, вътре влез, вътре, ето гледа. Наско, той вътре пред защита. Там трябва да си, Атанасе! Дай назад. Ой, Кевин! Абе, играй ти напред, бе, сега са назад, бе! Опани един диагонал, какво е връща само на вратаря? Ари, Валери, играй! Не си готов, виж да спава Гана! Ари, Наско! Най-пъти ти колко, Ники! Какво здраво трябва да се влезе, бе? Втора топка е това! Дай напред! Никола, бяга от там! Дай се я вкарам сами да края! Една две топки, извитай ти тогава пак! Така, Девид, добре! Девид, един ще се сеща да покрие най-близкия футболист. Дай напред! Влади къде да го направи. Стой. Девид, събери. Валери зад теб, Валери! Ари, гледай сега предния! Предния гледай, бе! Как не може да се ориентират иначе? Най-хубава пас гледно го при теб, Наско. Не може да се рита само топката. Кевин, там сменяйте ги тия хора. Единия Катрини ти оставаш. Валери, предния! Ари, Валери! Ами не така с тези, Боби. Това е подаване на противника, е моето момче. Внимай там, внимай. Ари, бой, по-близо. Далеч си ще 10 метра от него. Бързо! Ето, трябва да е бързо. Бързо напред. Събира, бай. Добре, термина. Остай на Бождар, остай, Влади. Ти напред, на кой ще центрираш? Те са само зелени. На вратаря освен. Изчакай малко. Валери, влез там близо до Влади. Ари, може да я си пише. Абе, гори бе, човек. Бождаре! Нагърва се, изпълняваш фалови, като първият човек биш фал. Никола отстъпи. Трябва да мини там горе. Тренер Наско! Запрачо! Ой, сби го е! Ай, стой сега. Ако бързо да биеш, значи няма...
Бъди, Валери. Задния, Кевин, задния. По-добре и двамата става. Кевин напред. Там е топ. В средата искате топката, халфовите, за да може да се разиграе. Вики. В средата халфовите искайте, когато с лице към вас нападат, да може да пратим напред към крилото. Добре, Наско, там. Мини, още, отстъпи. Стой задния. Абе, Кеви, смилете се, бе. Наско, стой, Боби, внимай. На пръсти. Ай, Наско, Боби. Биго, така, Девид там. Ай, би. Пак гледа назад. Така, Ники там. Гледай, спокойно. Би, ятаме се. По-близо, Ники. Наско, отивай. Спокойно, стой в центъра. Айде, Боби. Топката гледай, Девид. Аз не ги харесвам. Браво, Кевин. Спокойно, ще се хвърли. Девид. Посяга по-близо. Спокойно, Никола. Аз не ги харесвам. Добре. Търси напред там, Валери. Трябва да си готов веднага да дадеш. Те се нареждат. Боби, ари, Боби. Валери, Валери! Постъпа, че, Валерка, свърши бензина нещо. Така и аз мога да се разположам без човек. Седи се по-дължки, бе. Седи се да играе сам. Айде, да напред. Боби, ако забравя, някакъв може да се включиш. Да, вече е късно, сега не става, сега са подредени. Гледай си човека. Ти каза. Когато топ се разиграе там средата и не те гледат, че. Тогава можеш тук да поискаш топ. По-бързо! Чакай! Хубаво на малко хора си. Добре, Наско, добре. Идеята е много добра, малко хора си там и не очакват. Валери, ляво! Постъпи, Кевин. Валери, предния. Боби, внимай. Има ли си намери вътре? Вътре в това е чанка. Денис, не му помогнете. Девид там не ги би. Отстъпи, Боби, отстъпи. Наско, събирай. Ари, бягай, Боби. Добре. По-бързо, Наско, едно добро се по-бързо. Дай, Наско имаш. Така, сега е кръка.
Боби, внимай, Боби. Тук, в центъра. Наско! Центъра гледай. 9. Наско, да не играй с топката. До него си, той играе. Никола, без такива замахвания. Наско, тук трябва под топката. Той играе с топката, ти не можеш да играеш. Да си на 1 метър. То така, защитно трябва да се блокира. Не само да стоите, отяха ми да се противодейства ефективно. Дайде ви. Стой там, стой! Кевин, стой! Кевин! Ой, Валери! Никога чува. Не знам какво правим, но са хилите тук се гледате, не гледате мача изобщо. Девид, добре, можеш и да свиеш и сам. Наблюдайте мача, все ще видите нещо. Вместо са... Саша, ако се чуете какво да правите. Наблюдайте на това по-сгоре-долу, където ще играете противника, как действа нашия футболист, какво ни прави, какво прави. Айде, как Кевин бе? Той е на една врата, Кевин. По-бързо, бавно е, Танасе! Ай, Боби! Идва! Много бавно! Оттам идват проблемите. Много бавничко, Наско. Малко по-бързо трябва. Стой там, бе, стой глави по-наляво. Валери! Бързо, бързо оттам отивай! Кевин задния! Който тръгне там, ти си! Али, Валери, бий предния футболист! Много сложно, значи. Стой там! Хайде, Боби! Добре. А всеки покри си човека, за тях става малко сложно. Пита, че му хвърли. Влади. Или Дейвид, там който е. Добре. Една елементарна смяна. Мислата и стават нещата. Той Боби, Боби, айде би! Валерий, устъпи, устъпи! Устъпи, Кевин задния, е това е! Бий, Вики там, пресирай. Внимай, внимай да не безлъжи. Вики, поемаш го Никола. Айде, посягай! Какво ще кажеш? Буташ го, намесваш тялото. Никола, дай ръка, дай точно. Няма смисъл там. Има... Гардира, Влади, добре. Айде го той там да би. Валери! Айде там. Дай напред, Наско. Нямаш, добре. Внимай, Боби. Вратар! Боби.
бързо дясно да измисли. Една секундичка е много време, значи, щом забави. Дай, Девет! Тук имаш. Дай, Девет! Биго! Ама топте гледай, не? Така, дай назад. Топте трябва да чукнеш или да намесиш цялото да вземеш. Валери ляво! Предния! Боби, внимай, Боби! Ники блокирах, да я връща назад. Устъпи, Ники, устъпи Кевин. Абе не се навеждай, бе. Гардирай! Гледай, сега матч играем, виж. Не е редно. Не само ще махала. Има матч. Аз пред топка. Свята, Девит закъсняваме там. Не може Пламечо. Сега играят наш тук, вие там да рихте. Спокойно. Аре, Пламене! Абе, бягай заедно с топката, бе. Айде, шеш да вземеш кудешно. Девит, там има защитник, Девит. Влез средата. Ники зад теб, Ники! Никола! Внимавай, тръгва футболиста на дълбочина, бе. Стой. Пламене излез, Пламене! Късно е вече! Внимавай там, Боби. Айде, мина, Валерий, виж как ще ти иначе. Взет съм там, Инджо. Топката минава, трябва да се усетите. Това е разликата. Под до Кевин. Внимай там, Девит. Ники! Хванете хора, бе, гледай как стоите, бе. Айде, Валерий. Така, служи тялото. Шинджов. Ана Никола, не да си е с този вратар. Инджов. Гледай къде я подава този Никола. Тука, Валери, тука. Ари, Зея. Добре, идва. Аз там на Пламени на Валери. Хубаво, ма да мини топ. Девит, внимавай. Девит, добре. Пак искай, Девит. Дясно ви искай. Ай, Бождарчо! Гледай! Ай, Бождаре! Ще дойда там, значи... Паникьори! Ми поеми на 10 игра, дай напред, поема толкова, аз не мога да разбера. Тук, Валери! Гледай играта! Бождаре, по-близо! Така, близо, Бождаре, близо! Девит, близо, ай, Ники! Внимай тук, внимай! Никола, айде, поемай го, внимай! Задръша! Да, на Никола, ние ритей така, нямаш сила. Кевин, леко е букни на Никола, защото нямаш силичка. Добре. Боби, там се разиграва Девит по-плътно, трябва да си просто като гербови марки. Дай, по-напред стой, бе. Валери! Валери, напред отивай, къде назад, бе? Напред отивай, да може да се хвърли пас за бучина. Глай се, върни се и ти. Тук, Ники, там е Девит. Плътно, бухните в сред. Боби, внимай, Боби! Айде, Никола там.
Тя... Това направо си изборен отбор, бе. Той е астмата и той е тук, виж го. Внимай тук, Валери. Айде. Давай да притиска, Валя, ако имаш сили. Айде, добре, като няма, стой, стой. Стой! Стой тук, стой. Там, Боби! Задръж, Фане, задръж! Той да не е минал и той. 9 средата, 9. Добре, айде диагонал гледай. По-силно, Никола, трябва да си готов, моето момче. Браво, Борко! Кевин! Айде, хора, Пламичо, прибери там. По-бързо, не да ходите. Плътно! Боби, към вратата гледай. Давай, излизай! Дай напред, Валери! Пас! Идеално! Имаш. Добре. Влади, идеална. Валери, малко вляво ширина трябваше да се. Тук. Боби! Абе, Никола, гледай, бе! Пущаре! Никола, има линия там, покриваш! Дай, Валери, напред. Той вляво стой. А ляво, засава си, бе! Засава си 5 метра поне. Как ви се усеща, не знам. Тук си последен, гледаш всичко и пак влизаш да са. Стой тука. Ники, стой в центъра. Там, добре си там. Диагонал, браво! Сам си! Играй! Добре, Валери, добре, ама лучи вратата. 9, внимай. Памичо, късно е вече! Отстъпи! Боби, внимай! Никола, внимай в центъра! Никола, внимай! Ники зад теб! И се хвърля 9! Да ни бий там! Ай, Валери, трябва да си тук вече, ма трябва да прибягаш. Далеч беше, ма ето, това е да имаш нужда да прибягаш. Тук са водата. Бързай. Стой. Кевин, стой. 9. Свърши. Спокойно. Давай, 9 срата. Кампанен там. Да, от 9. Аре, не сте готови там, мина топка. Давай, Валери. Внимай. Отстъпи малко сега да имаш аванс. Айде, вратар. Когато е далеч топката, леко се отстъпва. Пътно се пази, когато е близо. Дай му е, бе! Тръгвай, Никола. Валери, готов. Един ми наляво. Идва! Гледай тук, Влади. Задръж си колко, бой, бягай.
Борко! Борко! Тук е Памичо, там му е докъсано на момче, тук е Луцочи, бе. Боби, в зону стаж, Боби! Дай, Кевин, ари Валери. Добре. Ари Валери, буди му я. О, дай да ми иде. Добре, Влади. Иде. Никола е там. Памен. Добре. Паменчо, показвай се. Покажи се, Памене, много си далеч там. Добре. Даре, то не е наш, бе. Аби, спокойно, бе, човек. Ари, тука кой? Влай за нас. Добре. Пламене! Добре, Никола, добре е този диагонал. Пламчо, притискай. Дай, Валери, дай напред. Пламене там. Да не те минава. Боби, устъпи! Ники, внимай, Ники. Боби! Трябва там тази топка да ни минава. Ари, Валери, мина. Ай, браво! Устъпи! Центъра, Ники, центъра! Вратар! Това Никола играе, идва! Абе, идва, бе, по-бързо, бе, много са туткати, бе! Там гледай в центъра! По-бързо, Пламене! Значи като някакви зрители вътре. Пръскай се, показвай се. Единствен Влади иска там това. Пламене, отдели се, лъжа от движение. Стоите като някакви фигуранти над. Той е навътре, остави го там да тъча. Влади, покри защитника, покри там сега, плътно. Трябва да ни минава, Пламене. Ари, Боби! Там до тъча може да се направи преса. Внимай, Кевин. Кевин, ти си. Никола, ари, Никола! Няма ти ориентация никаква там. 3 на 3, какво толкова? Валери, зад гърба на Влади. Или вляво сега. Никола, дай тъга малко, тъга. Пак така става, бе, ей! Валери, не го ориентираш изобщо от човек. Кевин, къде да стартираш и футболист? Оставаш го тука. Мина. Пламене, засада си 5 метра. Никола, съсредоточи се малко, нямата. Топката рита от 30 метра, посягаме като ученички. Мисля, лесно се играят. Така, Ники, до там.
Излез, излез! Готов си, Мите? Ай, влизай, влизай, влизай! Сега си ръфът тя ногти! Влизай и играй! Ари, посягай там! Никола! Давай, изритай, изритай там! Ай, дай, Валери, отивай там! Отивай там, Пани е готов! Бейли готов! Ари, Паничо! Айде, Мите! Там, Мигил, тук и си. Зад него, зад него. Спокойно там, не се притеснявай. Сега гледай, гледай. Тук гледай, не е бързай да идваш насам, бе. Гледай го само като стартира, бе. Така. Пътно, Девид, пътно, далеч се. Посягай! Тук, Валери, внимай, Лео. Така. Стой, стой. Назад връщай, назад. Постоянно назад връщаме. Защото не сте готови. Добре, айде, Валери. Играй. Памичо, не иритай така без адрес, бе. Добре. Никола, гледаме го там. Фащай! Добре. Гледай. Девид. Девид за теб. Девид, гледай. Не двамата халфови, не там един да има сред. Има тук един иска, другия крило има. Валери, мърдай, така няма, ето е там е свободно. Ти си, айде, отивай. Малко по-остър пас. Валери, по-остър пас. Мите, излез малко по-напред, бе. Сега стоя на тъп от тази рамка, бе. Така, спокойно. Никола, отстъпи. Има тук халф. Ти си готов. Ай, ти си там. Намесвай се, двама си. Внимай, Кевин. Никола, внимай центъра. Пламене, помагай. Внимай с центъра, Девид. Посягай. Посягайте, Никола, много си назад там и свити пенала. Там никаква работа не върши. Пенала ти не може да подсигуриш нито нищо. Там да ни стреля, халфите не ми харесва. Тя беше много добре насочена. Тя беше Пламене, слава си, Пламене! Ари, Валери хвърля.
Тук гледай. Давно много. Ани Козе! Кевин, гледай, би го и гледай от към вратата. Спокойно. Добре. Девид. Айде, трима да прихвърля стопката. От тъч иначе те се получават от тъч. Време няма скорост там. Никола, отстъпи, бе, виж къде е Бождар, бе. Валери! Ари, играй, поли тялото. Идеална! Браво! Бърбало! Айде да поиграеш на Ники на място. Ники! Мерт, по-назад, малко по-назад. Гледай, това момче гледай. Там. Това момче, дето е пред теб, гледай. Дясно те. Посягай, Наско, посягай! 3 по 30. Браво! Ари, излизай! Бурко. Да? Дай, Боби! Ой, Боби! Бисарчо! Ой, там, че аз ще го надбягам там, бе! Никой, влизай. Боби! Влизай. То няма никакъв смисъл, то е също. Боби, пак. Три, да. Да не извършим две, ще направим трета. Лошо си останал там. Наско, по-активно малко. Не си играл с топката, малко се движиш тежко. Дай, Валери, готов. Дай вляво иди, бе. Вляво гледай къде се набута, бе. Засада си Пламене. Наско! Бягай, не ми харесва това движение. Гардирай! Валери, ето поле тук, бе. Къде се намърда там? Пламене, навътре влез, там си покрит. Пламенчо! Добре, ай Наско играй. Валери, вляво тръгни. Вляво, бе, ей, ало! Алекс, айди. Ела тук, ела.
Ляво дръж сега. Чак така, дръж вляво, от тук влез. Паса минава. От тук точно из вратата тръгваш. Той е по-отпред, помагам те. И първа на Николай, добре. Няма смисъл да се набутваш вътре. Водея се набута. Сега пак тук. Защитника направи на крачка и затварят коридори, затварят всичко. Той си вляво. Алекс, малко по-напред. Там атакувай. Там, тук работа вече няма. Атакувай топката. Алекс, ари бе! Ей, така. Няма ли влезе? Покажаш. Ще бъде дуспо. Де, Никола? Ромбер, ари бе, такой там бе! Памичо! Да, по-спокойно си. Влади е там, Алекс тук е. Мерт имаш, Мерт, той ще дойде. Няма Никола, стъпи малко. Ай, там трябва да причем тая. Теби, хубаво ме придаваме. По-добре реки някакви диагонално. Не съм съгласен да я дам първо. Браво, Мерт. Те само спорят. Мерто, стъпете леко. Там, мамичо, диагонално пази, диагонално. Ари, бигой. Ари, би Николай. Давай. Мер, внимай имаш човек. Алекс, отивай. Бращото вече имам само на ръка, Тония и само Рита. Алекс, той тук. 30. Той е вясно в ляво, бе. Питай тренера. В ляво там хем се отварят коридори и за Владимир. Идва. Никола. Ила на ляво. Кой? Дай напред си остана назад, бе. Добре, Кевин, това е добра. Лошо е поемането. Иде, скачи ми се връщай, Наско. Добре, Никола. Брат, той държи една топката, виж. Мерт! Браво, Мерт! Идеално планчо, добре. Ако беше истина не ще да тръгна по-бързо. Едно в едно с брата. Да, ти ще завървиш там да скачи горе и му лодна. Съм съгласен, той ще мине. Айде, на Никола дай. Кевин. Бъди. Вчера на тренировка ще дълги колени. Аз съм лети на ти бъде. Брат, седица не ще бе скала. Е, така направи. Не, така, за какво направи така? Треньора му каза. Не, аз това му казах. Защото си вкарах на и ни лигнах така, Там, вътре. Аре бе, там няма готовност за удар, бе. Аре, бягай.
Свети лампите. Който? Той е незаконен тук. Да, искаш ли ти да ми ти Димислав, ела. Добре, половинца гол. Емо, стъпи, стъпи. Там няма. Чакай, Кевин, внимавай, внимавай. Там, че не е лошо, трябва да се справи. Дани, браво. Пас, Пламен. Дълга тази на себе, няма тази скорост. Това има си едно докосване там на крак. Кевин. Била, хайде. Аре, отивай, бе. Димиславчо, по-бързо. Борко, по-напред, Борко, по-напред. Внимавай там, Димиславе. Димиславе! Още една така, трябва да извада. 20 човека, бе. 10 човека там, подаш топка, той е тръгнал, ти стоиш, гледаш. Иди там, тук не да мисли. Отивай там, влез калабълъка. Чуваш какво ти казвам, тук няма никой да стои. Това високо момче зад теб. Отиваш там и се намесваш, гледаме всички гледи. Али са напред. Назад тука, Николай. Ари Мерс, Мерс. Ай, Боби, зея. Сам играй, бутвай. Влез навътре. Борко, по-бързо, Борко! Не бързай да подаваш двама на един си, бе. Бождаре, за кой подаваш толкова бързо? Никола идват. Бождаре, двама един си с това момчество. За кой я подаваш? И обърни се. Обърни се, той да се чуем противника какво ще правите. Ти си. Вие блъскай топката. Дърводелска работа. Айде отивай там, отивай. Николай, грята гледай, Николай. Иде сега може, да. Внимавай. Внимавай. Иде си там. Леко иде си. Вие хубаво, бе. Дай напред. Ама умряло подаване над. В средата внимай, ники излезе. Добре, Мерт. Добре. Внимай. Така, Николай, добре.
си виждаш. Дай му я там, Мите, дай му я. Свърши я. Дай му я пак. Добре. Ай, не бързай сам си, бе, Никола. Сега си сам би моето момче. Вики, вие само ирите тази топкана. Аре, готов. Никола, няма да бъде 20 метра. Защо ирите? Сърни си правите. Триплирай, изкарай малко. Да, верите. Така по-лесно, другите се мъчат. Искай, Бориславе. Боби, вместо да свичи, гледаш мача на. По-добре да слушаш тук до мен. Утко! Спокойно, бе! Седи коляното, бе! Урко, айде, ставай, той се гръмна високо. Дай напред! Айде ти си! Немножко лесно. Много по-лесно. Оправи си ги на немножко. Жето! Жето си да прави. Той там сега, той не е дошъл още. Бягай, Мите, бягай! Била тука! Тука пиши нас, спокойно. И вода. Мърдай! Боби, не е дълбочина, не става. Айде, ти си. Браво, Боби! Нищо, добре, Никола стъпи, внимай. Дай Мерт. До край Мерт. Бягай там, Денис. Искайте там, Мерт, разжете се малко. Влез вътре, зад вади там. Зад вади. Внимавай. Айде на крак вече, на крак искай, Божаре. Браво, бе, Иване! Сам, Росере! До вратата, нека включа! Добре. Дава сигнал, ето го. Гово, айде, води. Айде, Никола, готов. На Никола да не на вратарите, защо на вратаря връща от центъра? Боби, готов. Айде, вече изчакай. Бързаш, Ники, бързаш. Мерт, навътре, Мерт. Ивана сам, Мерт. Валерия, иди си. Айде, вот. Значи ли гледаш и си говориш тук, а? И да миро се. Не да ми гледаш. Гледа. Не си хубаво. Боби!
Смяна! Ари, Влади и Борко! И Жовко, още да има. Влади, ти играш му. Ай са още 10 гола. Не пие ударя. Нямам. Това дед го правиш, че трябва халфа го прави, че си централен нападател. Халфовете ги няма. Се оправят, бе. Искай тия там, искай тия. Ари, Гого! Имаш си позицията и дал тренера, спадва си. Георги, Ари, Георги, атакуй там! Така, Ники, чакай, Боби! Ники, Иван. Миниде защитник, той да поиграе пред теб малко. Пак изпълнява да знае, че си десен бек. Иди напред, Никола, иди напред. Центровка, браво! Гого! Трябва да можеш да го последваш. Тук, Боби! Ари, играй като хората. Само него! Май, Боби! Джов, малко по-напред. Знае за това, ще... Зарей го там. Дана, гледай напред. Георги, по-напред. По-лесно се оплътни. И по-малко. Дай напред, бе! Абе, шути, бе, Борко! Бориславе! Как гледаш от тези, че са набряли за теб, да? Дай Никола напред! Ари, Мерт! Как ще кажа, Миголко се подават само там при вратаря. Мерт, ти си, Мерт! Внимай, Боби, къде си? Абе, Фания, бе! Баре! Сам ние не знам какво ще прави. Кой ще бъде на местото? Дай напред, Джов, дай напред, бе! Давай, гони, мина, ай ти си! Дай до края! Така разиграеш отзад, че се изпотявам 5-5. На вратаря, това не го това още назад. Играй, напред, бе! Абе, дай на някой, бе, как ще срещаш от там, бе? Тук, Никола. Там центъра стои. Тай корнер, ако има някаква топка да посрещнеш. Алекс, ти сега ще можеш да се играш на полу. Спокойно! Стъпи, Никола, стъпи! Мерт, само сега, Мерт! Боби!
Да, Мерт играе. Боби, имаш човек, бе. Стига са юркал наляво надясно. Ники, по-бързо. Бавно е подаването и той е в засада най-вероятно. Докосенец са много. Давай! Ари, Георги! Внимай, Боби! Абе, къде си, бе, момче? Тука гледай, тука! Боби, дай малко хубава. Ще трябва да я връща. Дай му напред, за да може да ни я връща. Ето. Събуди с него. Първе на Георги напред там. Георги, зад гърба на Инджов тръгни. Там как той те е покрил от всякъде. Аре, обратно. Диагонал. Хвърля горе. Гледай си човека. Инджов, стой вдясно. Шути. Ами не ритай, де. Дай на Инджов, де. Дай отива фаул. Дела, Боби. Айде. Где си защитил? Алекс, Никола! Да ви отстъпи, обратно трябва да е дъгато ме отстъпи. Айде играй. Бързо, хвани стоп. Дай напред. Покажи се Инджов, тук към мен, към мен. Иди към топте, де, виж къде си. Отивай! Николачо! Няма... Инджов, чуваш ли ме изобщо? Няма да дойде топ. Хайде, Мерт, играй. Ти си, бука напред. Казват ли? Браво. Гледай. Добре. Диагонал. По-бързо. Ники. В средата. Дай назад. Отдели, Инджов. Инджов, дясно. Дясно е, като биеш, те ще видят. Дай напред. Диагонал, това не е диагонал, за Валери диагонал. Алекс, още. Инджов, дясно. Тук е, бе. Инджов. Дай, Валери, играй. Мерт с него. Номер. Девид, помагай. Помагай, Девид. Давай, Джо, пари не бягай, бе. Там, Алекс. Бого!
Лодко е, Георги! Георги! Идвайте тези към. Добре. Това, което може да се добре. Ама искам много, Георги. Иска да трябва да се влезе в някакво иска форма. Влез вътре, влез. Никола, събирай. Събирай там луфта. Много десно да се отзад. Там къде падна? Айде, Дейвид, Дейвид. Джо, хайде, Джо. Ай. Пламене, айде. Джо, бяга напред. Пас, ти са дясно. В дясно е, Алекс, там няма. Ще изтрепите. За кой искаш това топки, не знаеш какво да прави. Тренер, Влади! Спите там, Никола! Тренер, Влади! Нищо няма. Алекс, тук има човек. Бъскаш на топка. Искаш я топка, трябва поне тук да виждаш. Като няма тук, тогава да се рита. Инджов. Инджов, ела. И Клачо. Там, Никола, ари прихвани го. Алекс! Тук бъде, че играеше на... Там се пуска. Колко рано стигаше? 6 Къде 6, бе? 6 на 3. Колко е, бе? Не, 8. Вълко не мога да смята. Давай напред, бе, Никола. Давай стегли ти, бе. Не са мълчете отзад, бе. Бяхме 6 мен, когато ме вкараха, ми докараха още 3 гола. Значи 9. Не. Казвам, че аз като влязна, като играх, вкараха още 3 гола. Да, как се подават. Никола, върни му десния крак. Знаеш ли ти си чар? Ако имаме още някаква контрола. Добре, стана, ето е. Повече такива разиграния трябва да има. Ари Мердзия, браво. Води. Вече айде отляво да поиграш. Направо влиза, кажи на Денис да излезе. Денис! Аре, готови бе, Пламене, готови бе! Денис, добре.
Навътре, Алекс, навътре. Влез отвътре. И го гледай, трябва да го виждаш. Гледай. Ари там средата, Пламенчо, помагайте. Валери! Виж, Валери! По-бързо, че се връщат. Никола, не трябва да ти викам аз за моето момче. Вижда ги тия неща, бе. Валери! Ще играеш или да свенем там? Валери! Девет отляво. Той спокойно може да се почува и тук. Давай! Нешко! Ходи, тук си приказваш. Той пусна напред. Те са 2012. Мерта пред, участвай! Аз го остани! Пак искай! Мърдай! Ами, влез на вътре, влез, остави го това момче тук, бе. Ей, сега вече го би. Ами, излизай на вътре. В средата! Пламене, по-вдясно, Пламене. По-вдясно. По-вдясно, Пламенчо. Там са много хора. Ние имахме 3 дни. Аз сегашния Алекс. Това. Не, че ми така. Алекс. Добре, Сана. Внимай тук, Алекс. Ти се чуваш. Може да го правиш на една? Не, че. Браво, Мерт. Не, честно, брат, да носиш А, Наско, играй, много лесно да помитат. Аз съм много добър вратар. Че игра ми топката съвсем леко, да игра. Давай, играй. Там дай напред. Че се същи. Давай, някакъв цепиш. Цепи колко стои? Сапо да роздалеч.
тук, Алекс. Към мен. Гледай го, Алекс. Абе, гледай тук, човека. Ари, Зеят, добре. Това малко случайност. Алекс, Зеят, това скърбика и тръгва. Дай внимание да тръгне. Дистанцията е добра. Браво, Мерт. Единствен той така бие за първа топка. Що ти е? Ама удар искам. Това удар ли? Кое е? Ами, Николачо! Николачо! Аре, стига, бе! Аре, играй там, играй! Отивай там, бе, помагай! Оня гвардейцата бутна ми. Ей, така ми стики. Гледай дясно. Добре. Дай напред, паса. Ама сега никато... Паса, его, Влади. Дай точи паса, Влади, бе. Айде, играй. Мисли фишосвай. Аз си казвам какво трябва да направиш. Мисли кръгвай, но това трябва да е. Браво, Тео! Събери. За него му трябва да е джинс. Хубаво ме, губите още първата топка. Дай напред. Дай, помага, Алекс, Тео! Чакай, отзема се. Между другото. Бързо, гледай, Девиш. Поне да бъде само ако не направи така съм. Добре, подаваме. Не, Отивай, Пламене. го. Много пасите си. Не, 5 сме, бе. 4, не, 4. 3. Тук, Алекс, тук гледай. Айде, това момче до теб, да. Корнер. Сега да кажа аут. Тато, къде са? Ей! Я мъквай ти гледайте там. И седянка го обърнах. Давай, по-бързо, Николачо, за паника изпадаш. Спокойно, не трябва. Давай, Мерт. Матко, айде, няма гледане. Абе, пас, бе! Добре. Ай, напред. Добре. Дай вътре, добре. Айде там, Дейвид готов. Добре. Отивай. Добре, по-сигурно да работи. Отстъпи. Така. Тут към вратата. Гледай, Влади. Добре, играй. Пас там. Млачо, спокойно. Пас тук. Дай напред. Дрибъл. Айде, Влади, Добре. Айде там, Мер, показвай се. През Мер трябва да мине, Влади. Алекс, добре. Отивай към Никола. Алекс. Дай, Мерт. Браво! Браво, Борко.